Много се радвам, защото виждам една много мащабна конференция, много хора, усмихнати, хубави лекции, пълни зали. Това е много впечатляващо. За първи път съм на конференцията тази година. Отлични впечатления, хората, организацията наистина е много интересно. Тази година дойдоха 432 човека, което са 79 човека повече от миналата година и според мен това е определено фактор, че конференцията се харесва и ние се справяме отлично с организацията. Все выглядит довольно круто, очень много людей. Рад видеть столько людей заинтересованных онлайн-маркетингом. Мен конференцията изглежда много добре, правим впечатление, че е добре организирана, има много широко присъствие от бизнеса и от специалистите. Мисля, че това, че и двата типа хора са тук, ще им позволи след това да комуникират много по-добре, за да взимат заедно бизнес решения. Мисля, това ми харесва, че има и от двата вида специалисти и бизнес собственици. Очень четко представлена на сайте конференция, куда должен пойти специалист и куда должен пойти бизнес. За бизнеса определено това, което е много полезно е и няколко теми застъпват. Как да оценяват ролята на различните дигитални канали в маркетинговия микс. За специалисти и маркетолози по принцип е по-полезно да използват workshop-ите, защото там се дават специализирани знания. Сегодня маркетинг и бизнес настолько идут нога в ногу, они настолько неразделимы, что владельцам бизнеса часто приходится вникать во всякие детали маркетинговые, а представителям маркетинга, наоборот, нужно развивать бизнес-мышление. Според мен има много интересни неща и за двата типа хора, тъй като разнообразието от лекции и нивото е доста различно и разнообразно, така че всеки може да намери нещо за себе си. Лекторите са си дигали много нивото, много конкретни презентации, с много примери, с много терминология, спецификация, а хората идват за знания, а не за просто общи приказки. Нивото на лекциите и на аудиторията се качва всяка година. Даже ние като лектори имаме проблем, че тези 30 минути, които имаме, не ни стигат точно заради това, защото всеки се е подготвил да каже нещо супер полезно, супер конкретно. В момента всичко е перфектно. Много интересно това, което много ми харесва, че има препитащи се презентации, в смисъл хората имат избор по всяко време на каква презентация да отидат, имат и цял ден да го направят, а и много от презентациите са свързани една с друга. Както в моя случай, предишната презентация застъпваше подобна тема, един вид лекторите развиват около една и съща тематика, което мисля, че е много полезно за аудиторията. Вопросы были по делу, сложные, и они вели немножко дальше, чем то, что лектор предлагал. Поэтому качество аудитория вообще на высоте. Пета година вече конференцията, аз я вода вече от началото и познавам абсолютно всички, мога да видя много нови хора. Което ме радва, защото означава, че едни хора са научени и са отишли да развият пазара и идват нови хора. Много ми хареса разнообразието от най-различни хора, които говорят и най-различни хора, които са в публиката. Е много важно да има подобен тип събития, които обединяват голяма част от хората в бранша и които поставят тенденциите и на които хората научават повече нови неща за бизнеса и за онлайн рекламата.